неправ. Может быть, ошибся. Здравейте, това е шоуто Тик-так и днес ще говорим какво се съдържа в Тик-так бомбонките. Вижте репортажа ни от Ангел Пешов. Здравейте, аз съм Ангел Пешов и съм шеф на завода за Тик-так бомбоните. И ви уверявам, че нищо вредно не се съдържа в тези вкусни изящни бомбонки. Яжте ги, майките ви да ги извикат и да гледат и ги уверявам, че бомбоните Тик-так не съдържат нищо вредно. Ето, че чухме репортажа от нашия производител Ангел Пешов. Сега ще чуем репортаж от доктор Юлиянев. Вижте го. Аз съм доктор Юлиянов, който тук-що ме питат защо, какво съдържат бомбоните. Сега ще ви кажа. Бомбоните съдържат брикети с мако. Това е един витамин, защото аз съм доктор и го знам. Можете също да видите и най-хубавия витамин С, който тук пише, че го има. Не гледайте етамета, че пише, че е вредно, че има консерванти от фитилия. Това са просто надписи. Не ги слушайте. Аз ви уверявам, че бомбоните Тик-так не съдържат нищо вредно. Мисля, че бомбоните Тик-так са били много полезни и не са никак вредни. А и че надписите са били глупави. Добре, щом доктор го каза, значи и щом производителя на Тик-така го каза, явно наистина вярно. Добре, аз ви казвам чао и приятна вечер. Ви пожелавам Тик-так и бомбоните.